Сега продължаваме с музика. Саня Армутлиева, Момчетата и Мариан Станков, Мондьо, часове буквално преди началото на големите концерти. Ние сте сме фенове на шоуто, чакаме големите концерти, а виждам, че Мондьо е готов, така че му даваме думата. Фенове и то какви добро утро на всички. Аз съм най-големият фен на шоуто. Добро утро от мене. Добро утро, намирам се в стаята на любимия ми съдия в X-Factor. Преди обаче да започнем разговора с нея и с нейната група, ви предлагам едно видео, което колегите ни от VIPBOX ни предоставиха. Едно ексклузивно видео от кухнята на шоуто, което ни обяснява кой и защо забърква тази музикална магия. Първо да видим видеото. Усмивки, две, настроение, едно, начало! Това е! Това е най-гадният въпрос на света. Какво прави режисьора? Как ще изглежда едно предаване? Това, което ще видят зрителите, максимално лесно смилаемо за тях, трябва да тръгне от въображението на режисьора. И вече след това един много голям екип реализира това, което режисьора е измислил. Това е болката пък на режисьора, че трябва доста често да прави компромиси, особено в телевизията. Друга трудност е, че всичко се случва адски бързо в телевизията. Темпото на работа е от днеска за вчера, винаги, но хубавата част от работата е, че аз съм човек, който много обича отговорностите и тази отговорност, която нося, ми носи изключително удоволствие. Адски натоварено е, страшно много работа имам, но не е с работно време, спа до късно. И смея да твърда, че екипа ми е като семейство. И това е нещо, което малко хора изживяват като емоция на работното си място. Всичко ясно? Имате ли въпроси? Не. Подходете много сериозно, моля. Успех! Първо, X-Factor се разви от към публика. Все по-малко чувам коментари, абе този пееше много добре, вие що не го взехте? Няма X-Factor. Второ, участниците, които идват в него, разбраха това и започнаха да се стараят повече и повече. Визуално се е развил X-Factor, защото целият екип страшно много се разви, правейки X-Factor. Тази година хората трябва да очакват още по-красиви неща, но нещото, което съм абсолютно убеден, че ще се случи, е, че истерията около участниците ще бъде най-голяма. Мръсно ще пръснем, както казва един член на журито, и ще бъде много яко шоу. Окей, тишина. Начало! Здравейте, аз съм Кико и съм режисьора на X-Factor България. Ако искате да знаете какво става зад кулисите на шоуто, влезте в канала ни в VIPBOX 7. Край, стоп. Ето ни отново на живо от гримьорната, както ви казах, на любимия ми съдия в X-Factor Саня Армутлиева и Момчетата. Добро утро! Добър ден! Как сте? Много сме добре, нямаме търпение да дойде вторник, да излезем на сцената и да схрускаме всички. Да, аз с това, докато чакахме да ни включат на живо, вие буквално се забавлявахте. Тук беше такава страхотна енергия и аз си казах, ама тези хора сега тепърва ще излизат на голямата сцена и въобще не се притесняват. Не да не се притесняваме, обаче сме се подготвили. Аз вярвам в подготовката. Тоест ще раздавате ретници. Да. Не, просто сме се подготвили добре, според мен. Добре. Така че очаквам да се представят и тримата ужасно добре. Кажи ми, кое е новото, кое е най-интересното тази година в шоуто? Какво ни чака, когато започнат сега живите концерти във вторник вечер? Най-интересното и новото са всичките тези уникални хора, които останаха за големите концерти. Няма една група, в която да не мога да кажа, че има артисти, за които истински завиждам на колегите си. Така че имам подозрение, че тази година сезона ще е дори по-силен от предишния, който беше уникален сезон. Аз мисля, че тази година направо ще гледаме британски X-Factor в България. Честно ти казвам. Просто направите чудо. И аз се вълнувам много в началото. Много е странно. Когато започнат кастингите, в началото си казваш някаква гмеж от хора. Просто не мога да схвана още кой и какво. И колкото повече предаването напредва, в крайна сметка на столовете на предизвикателството с 6 стола, направо вече видях какво ни предстои. И страхотно е. И тогава какво си каза, когато видя всичко? Казах си, имам страхотен отбор.
Това беше... Нека да ти представим страхотния отбор. Живко, Кристиян и Кристиян. Добро утро. Добро утро. Защо не сте притеснени? Не виждам да сте притеснени. Свикнали сме с това нещо вече, с X-Factor. Много работа имахме и не мога да кажа, че не сме притеснени, но просто по-хубаво да сме Я помогните ме. Причината е, че сме много добри и няма смисъл. Той има чувство за хумор. Просто много сме силни и заради това не се притесняваме. Ние не се притесняваме, по-скоро се вълнуваме за това, че ще излезем на сцена. Сани е изключително сериозен ментор, много добре сме се подготвили за това, което ще се случи и се надявам да излезем с удоволствие да пеем. И не бие ни. Бие ги всеки ден. Всеки ден, но трябва дисциплина, трябва контрол. Тази добра жена... Ама тя е изключителен танцор на народни танци и в краката е много силна. Екзерсис. Добре, Като рита е много силно. Какво да очакваме от вас преди старта на шоуто? Разбрах, че някакъв страхотен, голям автобус, нещо ще се случва. Разкажи ни. Ами за всички фенове, които имат желание да се срещнат с нас един ден преди големите концерти, могат да го направят в нашия изключителен музикален автобус на X-Factor. Кога и къде могат да намерят информация на официалната страница на X-Factor във Facebook. Okay. Браво, бе, много добре си. Яниче, трябва да ви кажа, че в тази стая аз съм единствения лишен от талант тази сутрин. Дори не мога да изкарам един тон верно, но кажете няма да ме караш да пея. Не, разбира се, да. На тебе таланта е в друго. Ти създаваш звезди. Аз дори не съм създавал, както се казва, нищо. Но кажете ми какво ще пеете на първия концерт или това все още е тайна? Много конфиденциална информация. А ще ви видим ли в нещо различно от това, което вече гледахме по време на дейли епизодите? Големите концерти за мен като ментор са... Моята задача е, ако може на всеки един концерт, да откривам завесата пред всеки един от тях малко повече. Да показваме на публиката нещо, което до момента не са видяли, за да ни заобичва повече и да гласува за нас. Тоест, степ бай степ, това е формулата. Абсолютно. Не може всичко изведнъж. Не, те са, и тримата са толкова индивидуални, толкова талантливи, толкова различни, че мисля, че няма да е много трудна тази задача, но така или иначе, докато имаме 12 концерта пред себе си, моята задача е да ги преведа колкото се може по-далече. 12 концерта. Ти вероятно имаш амбицията да ги видиш тримата на финал. Ох, да, имам. И много искам да отидем на финал и да победим, не само да отидем на финал. Извън страхотната еуфория, която витае сега около нас, ако погледнем реалността, каква е реалността според тебе? Кои са техните най-големи конкуренти в шоуто тази година? Мисля, че нямаме право да подценяваме нито един от другите участници. Затова при избора на песни, при избора на постановките, мислим стратегически. И то постоянно. Затова, защото в другите отбори има изключително силни участници. Тази година битката ще е зловеща. Добре, има ли нещо, което тримата ви смущава преди началото на концертите? За него знаем, че той вече е бил в много голямо музикално шоу, стигнал е до финала, така че, както се казва, има топките да го издържи, но те двамата... Предаванията са съвсем различни. Според мен за него това е абсолютно ново преживяване, нов контекст, България, нова публика, която да завладява. За него, от моя гледна точка, така както си говорим, всичко започва от нулата. Така че, да, това, което е придобил като рефлекс за сцената е окей, обаче тук нещата ще са съвсем различни. Добре, ти ще трябва да убедиш българската публика, че си новият им любимец. Как смяташ да го направиш? Вярвам в силите си и надявам се да дам всичко от себе си и мисля, че ще достигне зрителя и надявам се да не се изложи и да не подставя Саня за избор. Няма да ти дам да се изложиш, окей? Добре, той обаче, Живко има как да кажа, голямата задача пред себе си да убеди публиката, че ни не напразно му даде кредит на доверие. С Живко, избора на Живко се базира изцяло на моето усещане и инстинкт и мисля, че не съм се излъгала. Колкото повече репетираме, колкото повече прекарвам време с него. Знам, че не съм направила грешка и затова работим, за да можем да извоюваме и
доверието на публиката към него. Готов ли си да покажеш, че мама не е направила грешния избор? Готов съм, разбира се. Тя е страхотна, ужасно много ни помага, освен в подготовката, ами в нашата психическа готовност, в това да сме уверени в себе си, да се чувстваме окей в това, което правим. Ще бъде много готино. Окей, Кристиян, сега да попитаме. Ти си уникалното чувство за хумор, забавляваш ни през цялото време, обаче на сцената какво още трябва да ни дадеш? Какво ще ни дадеш още като емоция? Ами, труден въпрос за отговаряне, да кажа. Не знам какво трябва да... Просто ще бъда себе си, което за мен е важно да бъдем естествени и смятам, че по някакъв начин ще докосна хората и ще ги... Важно е да караме хората да бъдат щастливи. Добре, има въпрос от студиото. Нека да чуем Мира и Деян. Какво пък толкова се сетили? Страхотни певци сме и затова ще анализираме конкуренцията, Монди. Ние тук имаме голям талант. Всъщност, Мондио, ти не беше никак справедлив към себе си, когато каза, че си единственият човек без талант. Мисля, че е време световната сцена да разбере, че талант имаш и ти. В момента казват, че не съм бил справедлив, като съм казал, че нямам талант. И че е трябвало да пея. Обаче аз не мога да пея, повярвайте ми, наистина. Аз загубих гласа си. Нека Саня да те чуе. Мисля, че ще бъде благосклонна. Ти около 30 пъти и каза, че ти е любимия ментор. И да има 4 участника за Саня. Казал съм ти около 30 пъти, че те харесвам и ти ще бъдеш благосклонна към мен. Обаче аз сега ще ви кажа нещо. Сега предизвиквам Саня за едно по-лично интервю след края на X-Factor, където ще си направя специално един кастинг за мен. Ще изправя, ще пея пред нея и тя ще ми каже дали трябва да се явявам другата година на X-Factor или не. Тежка. Да, тежка. Толкова пъти ми каза, че ме харесва, че нямах сега как да ти откажа да се явя на това. Сега обаче да не ме обвинят веднага. Един въпрос, който... Давай. Давай, кажи го. Добре. Колко трудно ти беше да приемеш ролята на съдия отново в X-Factor в една сложна година за теб, след като малка част от музикалната гилдия те обвини, че държиш... Малка? Да, държиш гилдията в желязна схватка след този скандал с Жана Бергендорф, с бившия и приятел. Колко трудно беше сега за теб? За мен не беше дори на ню-ню трудно. Взех бързо това решение и изобщо не съм се колебала. Работата, която върша, е такава, че всичко това, което казваш, това са нещата от живота. Или свикваш да играеш тази игра и вървиш напред, или не я играеш. Така че за мен няма никакъв проблем, който поражда колебание. X-Factor за мен е, да кажа, чест и привилегия. Това е уникално предаване. Всяка година си казвам, няма да влизам толкова дълбоко във филма и искам да ви кажа, че сега пак съм във филма. Пак съм се привързала към тези тримата, пак съм родило ми се желанието да се борим. Прекарвам много време с тях и изобщо очаквам следващите месеци с огромно нетърпение. За мен X-Factor всъщност е като спа, в сравнение с всичко останало, което правя. Добре, за това ще говорим в това лично интервю, което тя ми обеща. Само един въпрос от мен. Тежко я принудих. Един въпрос от Мира имаме. Финален, знам, че е обречен този въпрос, но все пак, някаква тайна, някакъв мъничък детайл от това, което подготвят за първия голям концерт. Да, нещо, дали ще ни издадат тази сутрин в аванс. Тайна, имаме ли някаква тайна, нещо, което подготвяте за първия си голям концерт, което може да ни издадете в аванс? Нямаме. Имаме 3 тайни, за които трябва да си държим. Една от които е със сигурност защо не ни видяхте на сцената, защото за най-доброто трябва да изчакате до вторник вечер в 21 часа. Сега финал е за момчетата, които отново ще ни покажат защо са стигнали до живите концерти. Хайде, пичове. Импровизация ще направим. Хайде, пълна. Хайде. Саня!
Видяхте ли, тук станахме четирима, които я обичаме. Благодарим ви много. Вие бяхте на живо, ексклюзивно, часове преди големите концерти на X-Factor. Във вторник вечер гледайте X-Factor. Вторник вечер, 21 часа. Мира Диан към вас. Супер сте! Благодаря ви. Замислих се колко ли високо щяха да стигнат тези гласове, ако момчетата бяха повече от трима. Наистина, страхотна атмосфера. Ти имаш ли между другото фаворит в X-Factor? Любимец имаш ли? Няма да ти кажа за сега. Аз смятам, че имаме победител още от сега и току-що го видяхме там в средата между момчетата. Това е моят личен фаворит. Отдавна бях чул някой да пее по този начин, макар и на 14 години. Но това си е моето мнение. Да, иначе знаех, че този въпрос е обречен и че ще трябва просто да гледаме в вторник вечер в ефира на Нова телевизия, за да разберем какво всъщност са подготвили всички отбори с всичките ментори, Саня, Криско, Маги и Люси.